Намасте! Здравейте! Радвам се, че отново сме заедно в днешното кратко видео, в което заедно ще можем да се насладим на една от любимите ми дихателни практики от йога заниманията. Както знаете, прана ямата или дихателните практики са неизменна част от практикуването на йога. И днес ще обърнем внимание на една такава, която се нарича бастрика. Бастрика е изключително приятна и енергизираща практика, която фокусира ума, успокоява духа, влияе благоприятно на кръвообращението, подобрява работата на всички жлези и вътрешни органи. Единственото, което е противопоказно, е да практикувате с особено внимание в случай, че сте бременни. И моя съвет е: избягвайте тази практика по време на месечния си цикъл. Ще ви покажа един по-лесен, по-начинаещ метод за практикуването й. В йога средите наричат тази йога практика, бастрика, я наричат йога кафе, тъй като изключително събужда. Не си мислете обаче, че ако я практикувате вечер, това ще повлияе отрицателно на съня ви. В никакъв случай. Тя просто събужда ума, изчиства го, кара ви да се чувствате енергизирани, но в същото време балансирани и спокойни. Най-удобно за тази практика, според мен, е да седнем по този начин, в поза диамант. Ако за вас това е невъзможно, можете да седнете както ви е удобно, с кръстосани крака на земята или дори на стол с стъпала плътно на земята. Въпросът, когато практикувате дихателни практики, е гръбнакът да бъде изправен и издължен, за да могат дробовете да са отворени, да чувствате коремната стена, рамената, врата и главата спокойни и да не ви се налага по време на своята практика да обръщате внимание на това. Трябва позицията да е комфортна при всички положения, за да можете да се съсредоточите максимално в дъха. Моя съвет преди всяка дихателна практика е да почистите носа от всякаква слуз или боклуци, които са се натрупали през нощта или през деня, в зависимост от това, когато практикувате. И много важен елемент при дихателните практики е да практикуваме на празен стомах. Какво означава на празен стомах? Естествено, че най-добре е сутрин, рано, когато се събудим, това да е едно от първите неща, които ще свършим, но при невъзможност или просто при желание, понеже се чувстваме много добре от тези дихателни практики, да ги направим и след обяд, опитайте се да има около час и половина-два между дихателната практика и последното хранене, като съвета ми е последното хранене да не е било много тежко и най-вече да не е било месно. Така, вземаме удобна седнала позиция, прочистваме ноздрите, ако има такава необходимост, и най-напред за малко ще отпуснем длани на колената или бедрата, където е комфортно, и ще затворим очи, за да можем да съсредоточим ума. Останете тук спокойно, насаме със себе си. Изолирайте ума и цялото си същество от всичко, което ви заобикаля. Шумовете на града, шумовете на ума, дори шумовете на гората, независимо къде се намирате. Останете насаме със себе си и насочете цялото внимание навътре. Отпуснете лицевата мускулатура. Отпуснете съзнателно веждите и клепачите. Преглътнете, за да прочистите гърлото. Осъзнайте гръбначния стълб по цялата му дължина, изправен и спокоен.
Осъзнайте рамената, отпуснати внимателно назад и надолу. Осъзнайте въздуха по откритите части на тялото. И насочете вниманието към дишането. Естествено, спокойно, равномерно, ритмично. Осъзнайте неговия ритъм, без да го променяте. И когато вече сме успокоили напълно ума, и сме осъзнали естествения процес на дишане и как въздуха изпълва дробовете, корема, цялата горна част на тялото и бавно я напуска. Сега ще ви помоля да отворите за малко отново очи, за да можете да видите, без да правите нищо, как практикуваме тази прана яма. Обръщаме дланите към небето, за да можем да се изпълним с енергия от Вселената. Затваряме очи с отпуснато и спокойно лице. Ако искате, поставете лека усмивка, просто за добро настроение. Преди да започнем, винаги извършваме едно преходно вдишане и издишане. Вдишаме през носа, изпълваме хубаво дробовете, диафрагмата, корема и издишаме спокойно по обратния път. След което какво правим? Сега отново ще отворя очи, за да покажа. Свиваме юмруци, ето по този начин, до себе си. След което с вдишане през носа изплъваме рязко ръцете, отваряме широко и енергично дланите и с издишане през носа прибираме и опитваме леко да ударим с лакти тази част на тялото, без в никакъв случай да си причиняваме болка или дискомфорт, просто за да засилим хубаво работата на черния дроб и на всички вътрешни коремни органи, които се намират тук. Лек удар. Показвам 3-4 повторения. Така, правим по този начин 3 серии по 10 повторения, т.е. 10 цикъла вдишане и издишане, издишане, издишане 10 пъти, след което обръщаме длани на колената или бедрата, където ни е комфортно. Правим едно преходно вдишане и издишане, така както сме започнали и продължаваме с следващата серия от 10 цикъла вдишане и издишане баста. Сега последно, прочистете отново ноздрите, ако има такава необходимост, защото от рязкото издишане през тях може да отделите нещо, което да ви накара да се чувствате некомфортно. Затваряме очи. Дишаме, издишаме, свиваме юмруци и втора серия от 10. Преходно. И последно 3.
преходно и без да отваряме очи. Оставаме за малко в покой, за да осъзнаем отново естествения процес на дишане, да се осъзнаем енергизирани, да усетим разликата в тялото и ума, да се насладим на момента, на себе си и внимателно отваряме очи и продължаваме или с деня си напред, или с по-нататъчната си физическа йога практика. В времето, когато свикнете с процеса на тази дихателна практика, можете да увеличите повторенията на 15 или 20 и можете да увеличите сериите до 5. Наблюдавайте винаги тялото, осъзнавайте действително как се чувства, не го насилвайте, давайте му това, което му е необходимо с разбиране и с много лека форма на предизвикателство. Много ви благодаря, че бяхме отново заедно. Надявам се да се насладите на тази пранаяма и да се насладите на остатъка от живота. Намасте!